Добър вечер! Утре над Западна България ще се заоблачи и ще паднат краткотрайни валежи, придружени от гръмотевични бури. Очакват се и градушки. Ще се появи вятър, който ще понижи температурите в Северозападна България. В Източна ще остане слънчево след обяд и горещо. Атмосферното налягане ще продължи да се понижава, по-късно през деня ще започне повишение. Чудесно време за море, много слънце и до умерен източен вятър. Температурата на морската вода е между 26 и 28 градуса. Вълнението на морето ще бъде 1 бал с тенденция да се усили. Над планините от западната половина на страната ще се развива мощна купесто-дъждовна облачност. По-интензивни и придружени с гръмотевични бури ще са преваляванията през втората половина от деня. Вятърът ще е с променлива посока и скорост. Над северозападните райони от Балканите облачността вече е значителна и превалява дъжд. Утре от северозапад ще прониква хладен въздух. Там ще се развива мощна купесто-дъждовна облачност и ще има интензивни валежи и гръмотевични бури. Ще захладнее. Над останалата част от полуострова времето ще се задържи предимно слънчево. Облачно беше днес над западната и централната част от континента. Утре там, както и над Италия, ще бъде хладно за сезона. Ще има превалявания, вече не така интензивни и на по-малко места. Необичайно топло ще остане в Източна Европа, а в южните райони на Русия дори и горещо. Слънчево ще бъде и на Пиренеите. У нас събота ще е хладно и ветровито, като на места се очаква и да превали. В неделя вятърът ще отслабне и ще има повече слънце. В понеделник също ще има слънце, но в планинските райони се очаква слаб дъжд. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!